свещеник от гръцката православна църква, иска вече да бъде част от българската православна църква и да й служи. Става въпрос за свещеника Панайот Митрицакис от Ханя на остров Крит, който от 2016 година отказва на службите да споменава името на епископа на Ханя Дамаскин, защото епископът е подписал документите от Критския събор. Свещеникът Панайот посочва, че владиката вече е икуменист и затова не споменава името му в богослуженията. Въпросният Критски събор е свикан от гърцизираната Вселенска патриаршия през 2016 година, като на него присъстват представители на 10 от 14-те православни църкви. Според подписаните документи се предлага православната църква да се договаря с католици, протестанти и всякакви други еретици, вместо да ги призовава към завръщане и покаяние, като се въведе също така и специален висш орган за управление на църквата в нарушение на равнопоставеността и съборността. Показателен е факта, че католическия папа йезуит Франциск призовава на 19 юни 2016 година всички католици към молитва за успеха на форума, а в предпоследния ден участниците в него получават поздравления от над 6000 гейове и лесбийки. Разбирайки подготвения дневен ред, на 1 юни 2016 година Българската православна църква отказва участие в подобен форум. На 9 юни Антиохийската патриаршия на Сирия последва примера й. Ден по-късно това прави и грузинската, а на 13 юни и Руската православна църква се присъединява към принципната българска позиция. Четирите древни и велики поместни православни църкви запазват принципите на православието, отказвайки участие в подобен икуменически сбор. Поради водещата българска позиция, свещеникът Панайот избира да служи именно в българската църква. От своя страна, вместо покаяние, подписалият критските протоколи гръцки епископ Дамаскин завежда канонично производство пред църковния епархийски съд с обвинение в схизма срещу праведния свещеник. Същевременно предлага на свещеника да напусне Ханя и да отиде при друг епископ в гръцката църква, при който сам реши. Свещеникът Панайот обаче отговаря, че не иска да напуска Ханя и че иска да бъде вече част от българската православна църква и като такъв да остане в града и да й служи. Отец Панайот заявява, че е избрал българската православна църква, защото тя се противопоставила на Критския събор и останала на принципите на православието.